Скоро чух, че смятат хората, че водите за уста имат дезинфекциращо действие и заменят пастата за зъби и че всъщност са антибактериални. Някои от водите за уста имат такова свойство, например ето тази вода за уста, тя е доста популярна в аптечната мрежа, нарича се Лодрил и в нея има една съставка хлорхексидин. Тя може да се сметне, че е антибактериална, но не е за ежедневна употреба. По-скоро е само когато имате възпалени венци или сте имали някаква хирургична манипулация в устата. Другите води за усти, общо взето, те са създадени за да има и доста маркетинг в това, но общо взето са създадени за да ви създават един свеж дъх и нямат свойствата да ви изчистват зъбите. Тоест, водите за уста, които са за ежедневна употреба, те нямат тази възможност да ви изчистват зъбите, да имат свойствата на четката и пастата за зъби на механично почистване и общо взето те не дезинфекцират, а ви оставят просто един свеж дъх. Така че водата за уста не заменя другите средства за почистване. Тя е само по желание. Ако сте почистили с конец или зъбен душ и искате да си легнете с по-свеж дъх. Тъй като ви давам всеки ден полезна информация, моля ви, подкрепете ме и ме последвайте в моите социални мрежи. Ще оставя линк в био.